Mushoku Tensei сезон 1 в по-малко от 10 минути. С наближаване на трети сезон на едно от най-обичаните исекай анимета, ето кратко резюме. Mushoku Tensei проследява историята на 34 годишен учелник, който е блъснат камион и се преражда в фантастичен свят като бебе. Нашия път започва с малкия Рудеус, докато той расте. В този свят той открива, че притежава невероятен магически талант. Майка му Зейнет, която е умел лечител и магиосник, и баща му Пол, който е опитен майстор и сваляч, са родителите на Руди. Руди започва своето магическо образование като гений. Родителите му наемат услугите на пътуващ магиосник на име Рокси, която става негов учител за няколко кратки години. Руди се учи от нея и се пробва да не повтаря същите грешки от миналия си живот. След заминаване на Рокси, Руди се сприятеля с Силфи, срамежливо и плахо момиче, което става негов пръв приятел и романтичен интерес в бъдеще. Руди се стреми да се пресни към магическо училище, където да подобри уменията си. Той иска Силфи да се пресни към него, но семейството й не може да си го позволи. Затова Руди моли баща си да му намери работа, за да плати образованието на Силфи. Руди поема ролята на учител на Ерис, момиче, което е 1 година по-голямо от него и е внучка на благородник, който има роднинска връзка, предполагам, с Пол, бащата на Руди. Първоначално Ерис се страхува и се държи агресивно към Руди, но с времето те изграждат силна връзка. Без те да знаят обаче, започва бедствието от мана. Те биват хванати в огромен мана катаклизъм и телепортирани на демоничния континент. Като Руди се събужда и е изправен срещу демонична раса с зелена коса, наречен Супер. В моменти на несигурност Руди се свързва с човека Бог или обратното, който му дава съвети или, така се каже, най-правилният избор. В началото, поне за сега, няма точни и ясни цели на този човек Бог и той му помага с неясни мотиви, така да се каже. Руди и Ерис се приятелят, така да се каже, и се доверят на него и той им обещава, така да каже, че ще ги върне в дома им. Те формират група, за да спечелят основно пари, наречена Детент. През това време също така Руди се опитва да помогне на Рудиерт да изчисти името на своята раса. Преди да напуснат континента, Руди се свързва с човека Бог, който му дава насоки и благодарение на тези насоки той успява да спаси демонския лорд, която го награждава с око, което е способно да вижда в бъдещето, като награда, че я спасил от смърт. Като преплуват океана, Руди вижда някакво момче, което е отвлечено и решава да го спаси. Но в крайна сметка разбира, че технически това не е това, което си е мислил и поради някаква случайност бащата на Руди и Пол е там. Той разказва на баща си, че как е прекарал, какво е станало и баща му Пол разбира, че технически се е забавлявал, че не е преминал през някакви огромни трудности и че въобще не е помислил за майка си, за семейството си и че е можело някой друг да е бил телепортиран. Осъзнава, че Руди разбира, че има много хора, които са били телепортирани, освен тях двамата и е така леко депресиран, но в крайна сметка те се сприятеляват до голяма степен, въпреки че баща му разбира, че не го е грижа за майка му, защото той не се притеснява за майка си, а за Силфи и за Ерис, Рокси и той го вижда това, но в крайна сметка се сприятелява и всичко се изглажда. Руди и Ерис се завръщат в разрушения си роден край, тя научава за смъртта на родителите си. Двамата прекарат една последна нощ заедно, след която Ерис го напуска внезапно, оставяйки го само с един кичур коса. На сутринта Руди си мисли, че проблема бил в него и че Ерис го е напуснала заради нещо свързано с него, но всъщност истината е, че Ерис отива да тренира, за да бъде по-достойна за него и да може да го защитава.
Малко информация за канала. Тук ще се качва два типа основно видеа. Първият тип ще бъде нещо и горе от това ще бъде. Абонирайте се, лайкнете, ако ви хареса това видео, за да мога да се развивам и да ми помагате в бъдеще да мога да качвам по-често видеа.